Това е Добико и днеска ще снимам как да си смените кросхера. Така, както сте на главното меню, цъкате пускане, цъкате намиране на игра, цъкате тук работилница и цъкате кросхер. Кросхер General 1, аз съм се абонирал. И така, нека сега да влезем. 5 милиона сабскрайбъра има. В началото ще ми заради бавно и на мен ми зарежда бавно. И така. Надявам се да съм ви полезен. И така, не да сте с дефолт мерника, той е малко тъпчък. Така, нека да ради. И аз може да сменя кросхера, защото на мен много не ми харесва мой кросхер, но сега ще видим. Няма значение. Така, зарежда ни още. Аз CSGO съм играл 2 месеца някъде, да. И така. Аз сега с какъв кросхер бях. Да. И сега ще го сменя. Аз забравих дори за момент какъв кросхер бях, но сега ще... Така. За мен CSGO е много яка игра, поне тренираше рефлекси, мерфлекси и такива неща. Много се забавляваш вънка и така. И ще сложа на един мой приятел, на едни мои двама приятели. CSGO имената и каналите да играете с тях, тримата да играем компетитив, ще снимам сигурно аз или другия ми приятел. Един се казва Слави, другия... Смисъл името на Слави му е в CSGO му е Слави Гейминг, пък на Виктор е Гарден Пъпеш, със снимка на един пъпеш. И така. Аре бе, 5 часа зарежда това бе, ще ми щупя главата. Щупя главата бе игра. Преда с злобиш бе, нуби. Да знаете, някой път ще снимаме с Слави на зомби инвазия, в смисъл... Както Краш имаше един клип с много хора. И Слави да знаеш, че го видях от един сървър, в смисъл то не е от сървърите, но после ще кажа. И с Слави ще стане много фън, с Виктор може да играем също. Там има е както, той там както е... както цъкаш на нея телефон и почват уебовете. Това е баш якото. Ще го тестваме двамата, спокойно ще го тестваме. Обаче много бавно ми зарежда. И почваме. Така. То няма значение от този отбор, ще влезем, драги зрители. И така влязахме от текти. Така, ето ви тук са на Virtus Pro, на Fanatic, на NIP, на Happy, на Navi, на Cloud9, на Chico, на... така не го знам, май. Да, хора, забими. Тъпо заби, бе, брат. И така. Тук съм на някакви тъпи отгоре. И ето го моя кросхер, аз ще съм с напаша бицепс профила. И тук вече са на ютубърите, ето на Спараклес, на
Modron PC, на мое, на Immortal AGG, на Атон и така. Ето го и на Nick Banyan, ето го. Много е малък и е як според мен. За мен мерника няма значение, важното е да се скилнат. Ето този мерник хубава, този е хубава. Аз в момента май... не бях възстановен. Не, май аз бях с него, няма значение. И така, сега тук са Crosshair Style. Тук си ги такъваш. И тук избираш как цвят. Така, тук Save 1, Save 2 и така. Сейфовете още взето. Nothing... аз съм с напаша бицепс, не знам. Дали съм... Не, няма да съм с него. Ще съм с една този. И тук сега е теста. В смисъл... да ги тестваш. Например, акато. И тук си цепиш ботчета. Обаче това е безсмъртно. Тук е клиера, да си такова с моя оръжията беше. Не, какво беше да е клиер? Да ги изчистваш. И тук като дойдеш, те са преместят тук ботчета. Мисъл самоубиват са. И тук сега ще го видите. И така, тук може да си тренирате скилчетата. Обаче аз и така, това дето тук, и тук Tables Model са тук на D2, тук на Inferno, да си ги свикнете. И тук е на нюк. Ето. Тук каче, тук Train, Overpass, Cobblestone, Inferno, Mirage и общо това е. Само че сега трябва само да си намеря някакъв мерник. Не, я да видим. Да, това е горе-долу някакъв мерник. Но това е общо взето от клипа. Надявам се да съм ви помогнал. И пишете в коментарите, дайте положителен вод, харесайте клипа, абонирайте се. И това ще е клипа и чао-чао!